Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Ние, Асен и Галя, искаме да ви поканим на годежът на нашите деца Спас и Димитрина. Събитието ще се състои на 23 октомври 2022 година в ресторант Версай. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Армани с лента бас, разбира се. И допълнително екстра към тях ще бъде звездата на България Мими Сандокана. Очакваме ви, заповядайте. Купона ще е на Макс. Студио Близнаци. Barbalopia в терен, Еромен, Челарен, Армани Басавела.